Mga kwentong pambata. Ang Star-Crossed na Magkasintahan, ikalawang bahagi. Надалечната планета Заркон, животът без покоен. Докато наскоро декодирано съобщение не разкри плановете за нахлуване на хората. Ред! Казах ред! Сигурна ли си в това, Лилит? Нямаме право на грешка или да сме сбъркали с превода. Де да беше така, татко? Минаха 4 месеца и ни вест ни кост от нашият пратеник. Колкото и да ми е трудно, трябва да призная, че го е сполетяло най-лошото. Затова първото ми задължение като крал е да защитавам народа на Зарко, както и нашите граници. Господа, пригответе се за война! Чакайте! Мисля, че има и друг начин. Това е безумие. Няма да изгубя единственото си дете в някаква безразсъдна мисия, от която собственият ми пратеник не се върна. Аз съм опитен пилот, татко. Освен това, тази мисия е само с разузнавателна цел. Да, каза ми го. Но ако хората са... Тогава незабавно ще изпратя предупреждение да се приготвите. А пратеника ни? Ще направя всичко възможно да го намеря. Имаш 5 дни, Лилит. А ако до тогава не получим никаква вест от теб, нямам друг избор и ще наредя директна атака срещу земята. Разбрахте, татко. А сега ще се успокоиш ли? По-скоро ще накарам слънцето да спре да грее, отколкото да спра да се тревожа за теб. На сутринта всички в Заратустра се събраха да изпратят Лилит към земята. Изпратиха я с надеждата за мирно разрешаване на проблема. Народа на Заратустра! За мен е чест да ви наричам мои сънародници, защото днес потеглям като една от вас. Зарконянка, която иска мир. Да! Да! Ако има начин, то аз ще го открия. Пази се! Обичам те, дъще. Продължение на 2 дни. Лилит пътува към земята. Като всеки удобен момент, изучаваше английски език, езика на хората. Но в началото на 3-я ден, всичко се промени. О, всеки път, щом реша, че вече разбирам езика, нещо се случва. И макар да очаквам определени... Но какво става... О, приближила съм се прекалено. На косъм бях. Ако беше... Стига толкова. Хайде, хайде! Почти успях!
страхотно! Прилича до сущ на Заркон! Заркон! Совалка до базата, там ли сте? База, чувате ли ме? Ехо! Ехо! Неспособна да се движи и да комуникира с Заркон. Лилит реши да поправи устройството за комуникация, но колкото и да се опитваше, не успя да го накара да работи. Страхотно, Лилит! Изхвърли единственото средство за връзка и не можеш да го стигнеш. По-добре не бързай толкова. Кой? Къде съм? Намираш се в дома ми в Орегон, близо до Портланд. Изглежда си... А ти кой си? Казвам се Джон. Самолетът, от който те извадих, твой ли е? Космическият ми кораб, да. Космически кораб ли, каза? Не се тревожи, ще се оправя. Изобщо не се тревожа. Джон слушаше внимателно, докато Лилит му разказваше за аварийното си кацане и за предстоящото нападение на хората над Заркон. Нападение над Заркон ли? Сигурна ли си? Защо иначе толкова много хора ще идват на прага ни? Мисля, че има някакво недоразумение. Ами ако се видяла не нашествие, а изследователска експедиция. Изследователска ли? За какво? Както несъмнено си забелязала, атмосферите на Заркон и на Земята са сходни. Хората се надяват да проучат Заркон по-отблизо, за да можем да се преборим с ефекта на климатичните промени тук на Земята. И откъде знаеш това? Аз съм авиоинженер от Военно-въздушните сили на САЩ. Ние сме пионери в това изследване. Значи, не ни грузи заплаха. Разбира се. Слава Богу! Бях толкова притеснена, че Заркон ще бъде... Колко време бях в безсъзнание? 24 часа. Защо? О, не! Трябва да се върна при кораба и да тръгваме! Защо бързаш? Трябва ти почивка. Нямам връзка с Заркон, а трябва да се върна в следващите 48 часа. Или... Баща ми ще заповяда да атакуват хората. Чакай, сетих се нещо. Познавам този кораб, той е на пратеника ни. И те се разбиха. Но няма оцелели, съжалявам. Все пак успяхме да спасим повечето от останките и е в много по-добро състояние от твоят кораб. Комуникациите работят ли? Още работи върху тях. Лети ли? Обратно на Заркон. Крал Ксарос се опитваше да успокои хората. Ваше Величество, пристигнаха още хора. Трябва да действаме. Ваше Величество, пристигнаха още хора. Трябва да действаме. Съгласен съм. Трябва да нападнем хората сега, за да имаме тактическо предимство. Остава един ден до завръщането на Лилит. Ваше Величество, нямаме новини нито от Лилит, нито от пратеника. Страхувам се, че е прекалено късно за тях. Не. Сър, ако това е вярно, тогава трябва да действаме, за да спасим още животи. Знам, знам. Съжалявам, Лилит. Пригответе се за атаката. На борда на своя кораб Лилит и Джон се състезаваха с времето. Работи ли комуникатора? Не разбирам. Трябва да работи.
Продължавай да опитваш. Ако някой може да го поправи, то това си ти. О, не! Какво има? Имаме си компания. Обратно на Заркон. Ксарос готов за битка. За последен път се обърна към народа си, преди да обяви война на хората. Народе на Заркон, трябва да ви информирам за провалените мисии, както на пратеника ни, така и на принцеса Лилит. По тази причина съм готов да обявя война на хората, които ни нападнаха. Няма да позволим смъртта им да бъде напразна. Днес ще им отвърнем. Казвайки това като крал на Заркон, аз обявявам война на... Изведнъж по военното радио се появи постоянен звук и накара тълпата да замлъкне. Беше Лилит. Повтарям, трябва да спрете атаката. Хората не са заплаха. Сир, какво искате да направи? Чухте, дъщеря ми. Отменете атаката. Да! А, браво! Днес почитаме Лилит и Джон, чиято съдбовна любов спаси империята и обедини двата свята. Нека бъдат благословени, а съвместното им бъдеще да донесе мир и благоденствие. Мир и благоденствие! Джон и Лилит бяха приветствани като герои, а тяхната любовна история продължава да вдъхновява хората в цялата галактика и до днес. Заедно те доказаха, че любовта и разбирателството могат да преодолеят и най-големите препятствия и да обединят дори различни светове.